Здравейте хора! Аз съм Black Spike и днес ще играем нов мап, който е паркур, май беше Paradise. Както виждате, днес съм с ужасна камера, но много се извинявам, просто днес това го снимам на един ден преди... Опа! Вау! Добре, песничката... Къде се пусна? О, да! Е, това е! Jack it up. Добре хора, хора, тази музика от паркура! Не. Така. Хора, музиката от паркура, вау! Добре, здравейте хора, аз съм Black Spike, както може би вече сте научили. И днес ще играем един нов мап, защото, както може би всички знаете, има един много малък мап в Egg Wars. И много исках да се видя уменията, защото не го минавам. Исках да видя дали мап е труден или просто аз не мога да игра. И затова днеска потърсих малко в нета и написах не! Най-яките паркурове им влезна на този паркур. Това е паркур Paradise номер 3. Както видяхте. Какво ми става? Хора, днеска снимам в може би най-лошото време това видео. Просто много ми си играш този паркур. Както... с фейскама ми е яката бъгнат. Виднете времето за това. Пишете на време.com и ще ви излезне. Да, линк към време.com ще има долу в описанието. Може да влезнете и да напишете на това време да се оправи, за да може вечера, както знаете или не. Днеска е един ден преди Георгиев ден, утре е Георгиев ден. И затова не мога да го скоча. Ей! Скочи го! Добре, отиваме на левел 2. Да, хора, ако се чудите, не... Толкова съм слаб на паркуровете. Не мога да повярвам. Вау! Този епизод ще бъде разделен на... Добре, вече имам... Две падания. Не, на втори левел. Защото ако беше сумирания. Ако се поразтресах, успокоих се. 2 години по-късно. Ей, бро! Ей, хора, мина го след 2 години. Точно го минах, бе, игра такава! Стълба! Така, хора, намерих стълба, която мисля, че ако спра този велик огън, ще
може да мина през нея. Не знам, нямам си идея. Видях, че само след това имам още паркур. Хора. Обзалагам се, че този епизод ще бъде поне 5 часа. Добре. Надъхах се. Yes! Да. Да, хора. Добре. Опа. Хора, се добрех. Това съм още... Да, както ви казах. И огъня ще бъде махнат. Вау! Добре, за сега, хора, се движа... Мисля, че доста зелен. Не! Чакайте, хора. Хора, сега приличам на жена. Извинете. Трябва малко... Имам проблем, защото навънка вали дъжд. Има и гръмотевици на всичкото отгоре. На всичкото отгоре моя велик фейскам се бъгна. Ще пише на дядо Коледа да ми вземе нов. Ще спу. Леко. Опа! Така, хора, както видяхте, фелнах по най-простия сигурно начин. И защо не се засили, значи? Паркур Парадайс май беше така. Казвам ти честно. Ще те намеря, създателю! Добре, хора, стигам до 4-ти левел и мисля да свърша. Ако днеска може и да има стрим, може и да няма. Зависи какво ми е настроението. За сега може и да има, може и да няма. Ако има, ще видите едно видео. Което ви казва, че аз ще стримвам. Ако не видите такова, значи аз не стримвам. Ако видите такова, значи елате! Какво? Да го гледате? Разбира се. Да не мислите така. Това видео, да знаете, е снимано точно на 5-ти, нямаме да вече кой ден е. И така. Yes! Хора, както виждате, моето лице... Да. Ето това съм аз, ако не вярвате. Колко? Опа! Това видео, ако искате да видите още като моите фейлвания, може... Хора, ако просто са трябва да пише
след 5000 години какво ще бъде? Сигурно ще игра опа. Ето, както чухте, има грамотевици. Yes! Не, тук да не падна. Yes! Хора. Хора, да, както виждате, малко по-зна мапа, но това е защото гледах доста ютубъри как го играят и затова малко съм го понаучил. Опа. Така. Не! Айде сега пак същата процедура. На хора, това мисля, че трябваше да е лайв, но просто не ми се играше изобщо лайв и затова ще бъде само така. Просто може сами гледате реакциите, но представете си какво ще бъде, ако бях на лайв. Опа, добре. Yes! Добре. Това страга го мина. Добре, хора. Видях какво трябва да направя. Я да видите тази тук вратичка. Хора, аз бях Black Spike. Ако решил... Я да Исус, искам да видя. О, добре. Добре. Искам това да го мина. Мисля, че другото ще бъде по-лесно. Добре. Хора, честно ви казвам. Хора, аз бях Black Spike. Ако харесал това видео, може да му оставите един коментар и да се абонирате за мен, за да ме с лек ден. И ако искате да гледате още от мен такива мапове, как ги играя, може също да се абонирате за мен. И нови срещи. Бай-бай!